Срещата ни не е само за да направим дискусия, но и да ви агитираме да помогнете на партия ГЕРБ да спечели тези избори безапелационно. А защо, ще ви кажа след малко. Няма нищо срамно в това човек да агитира за дадена кауза. Напротив, когато вярва, че тя е правилна и е добра, смятам, че така трябва да бъде. В открит диалог трябва да се случват нещата. Аз защо се включих като кмет в тази листа и като неин водач? Защото от 2021 година България не е имала правителство, което да изкара 4 години. Поради простата причина, че в България се случиха много неща, обществото се раздели, станаха така много сложни политическите процеси и вие виждате, че безвремието ражда и голяма доза безхаберие и съответно системите в държавата не работят по начина, по който трябва да го правят. Емблематичен пример за това как работи в момента държавата е нашето училище по облекло и хранене, което вече няколко години стои незавършено. Исках да ви дам пример с обект от вашата сфера, защото това училище беше финансирано от господин Вълчев като министър. Той осигури парите тогава, след което инфлационните процеси вдигнаха страшно много договора, на който трябва да се случи това строителство. И от тогава насам не се намери нито един министър, който да може да реши този проблем и да осигури допълнителни пари, за да може да бъде завършен ремонта на училището. Ето това е един емблематичен пример как работи в момента държавата и защо е важно да имаме редовно правителство, което да се съобразява с конкретните проблеми на хората. Ние специално в нашата програма, която сме заложили, ще ви кажа още няколко думи, след което ще дам думата, разбира се, на господин Вълчев, но за да не забравя да честитим на господин Любенов избирането му за почетен гражданин на Стара Загора. Смятам, всички ще признаете, че това е напълно заслужено. Затова моля за вашите аплодисменти. Какво е изключително важно за Стара Загора като област? На първо място, ние трябва да имаме добре икономически развит град, община и област Стара Загора. Това означава да имаме бизнес, който да инвестира в града ни. За да инвестира обаче бизнес в града, трябва да имаме добра инфраструктура, трябва да имаме и подготвени кадри, които вие, хората от сферата на образованието, трябва да давате на нашия град, за да може всъщност всички тези процеси да се движат и младите хора да остават в Стара Загора. Безспорно, благодарение на образователната система, която имаме тук, много голяма част от младите хора остават в града ни. Заради добрите училища, заради добрите детски градини, заради прекрасния университет, който имаме и благодарение на който поддържаме тези млади хора в Стара Загора. Представете си града ни без емблематичните ни училища, университета. Какво би изглеждало тогава? Ще е един провинциален селски град, в който няма нищо. Така че системите са взаимно свързани и ние това, което сме написали в програмата е в голяма степен инвестиции в инфраструктура, като изграждане на... Предполагам, че имате брошури, не знам дали са ви дали, за да ги прегледате. Изграждането на 4-лентовия път до магистралата, пътя за Нова Загора, който трябва да бъде оправен, летище Стара Загора, което трябва да се превърне в индустриална зона, за да може там да има предприятия, работни места и хора, които да инвестират. И вече опираме до... След като имаме инфраструктурата, имаме индустриалните зони, имаме всички други предпоставки за развитието на бизнеса в града ни, на икономиката, вече стигаме до най-важното и това са кадрите, които трябва да създава именно системата на образованието. Аз няма да говоря обширно, защото няма да ми е удобно в присъствието на господин Вълчев
като много по-голям професионалист в тази посока, но вие знаете, че аз съм бил винаги прагматик и съм гледал да решавам проблемите на хората в конкретика и когато поемам ангажименти за нещо, се старая да го изпълнявам. Затова съм начело на тази листа, за да гарантирам, че всичко това, което е написано в нея, аз ще го търся от бъдещите избраници и от, дай Боже, редовното правителство, което ще има там. Именно благодарение на това правителство в последния парламент, всъщност благодарение на мнозинството в парламента, успяхме да се преборим. Тук искам да благодаря на господин Вълчев, на партия ГЕРБ, за тези пари, които бяха отпуснати на общините и благодарение на които се правят в момента страшно много ремонти в града. Например, ремонта на Казански, ремонта на спортното училище, ремонта на общежитието, ремонта на Самара училището. Аз мога да поема ангажимент към вас, заедно с господин Вълчев, че ние по базата в града ще работим много активно и да не остане нито едно училище, което да не бъде направено образцово. Веднага поглеждаме второ основно, където трябва да направим доста ремонти, да довършим физкултурния салон. Ето, физкултурния салон във второ основно е друга емблематичен пример за това как не се случват нещата в държавата. 2020 година бяха отпуснати пари, беше изключен договор за изграждане на физкултурен салон, дойдоха новите управляващи, които искаха да разградят всичко старо и да построят нова държава и прекратиха договора, започнаха да се съдят с изпълнителите, които бяха избрани и до ден днешен делата не са приключили и всъщност нищо не се случва. Освен, че бурените вече са станали по 3-4 метра. Това е единственото, което се придвижи. Аз съм начело на тази листа за това, защото искам това безвремие да спре. Вие знаете, че най-ценното в живота не са парите, не са материалните неща, защото колкото и пари да има човек, той не може да си купи време. Времето е най-важното, то няма връщане назад и човек колкото иска, и аз мога да искам да е пак 5 часа, но няма как да се случи. Затова не бива повече да си губим времето, търсим вашето доверие, защото смятам, че само заедно можем да преодолеем тази криза, която е в държавата. И колкото едни управляващи да не са добри, са по-добре от това да няма управляващи и никой да не носи отговорност за нищо. Затова искам да ви благодаря, че сте тук. Ще разчитаме на вашата подкрепа. Разбира се, да го направите и с вашите приятели, познати, с кръга от хора, защото е важно наистина да започнем да движим държавата напред. Разбира се, отворен съм за вашите въпроси, никога не съм бягал от тях и съм готов в последствие в дискусията да отговарям за всичко. А сега искам да дам думата на господин Вълчев и да му благодаря, че е сред нас. Благодаря ви на всички, че се отзовахте на поканата за тази среща. При изборните кампании са ни по-често да правим такива срещи. Те са почти изцяло професионални, но аз днес пък ще започна малко по-различно, малко по-политически. Когато да си говорим на подобни срещи с вас, за да се случи, трябва да има отговорно, стабилно, работещо правителство. Такива са редовните правителства. Служебните правителства, наблюдавал съм ги, работил съм в служебни правителства като главен секретар, колкото да е въздържат се от вземане на решение. Няма е тази отговорност, няма ги дългосрочните цели. Администрацията малко или повече влиза в режим на инерция, в режим на бюрократичен комфорт. Те много бързо усещат кога няма политическа отговорност, кога няма силно лидерство. Отговорният собственик на държавната институция е политическия лидер. Само политическия лидер е отговорен. Няма ли политическо лидерство? Няма. Няма и работещи институции, държавни институции. Слава Богу, общините работят, голяма част от общините последните години. И нещата малко или повече вървят по инерция. Примери бяха дадени. Плана за възстановяване и устойчивост 2021 година, май месец, преди 3 години и половина, той беше готов, оставен. Операциите трябваше да започнат да се разработват. Това, което се случи за 3 години и половина, смея да твърди, че с темпото, с което ние работихме, ще се случи за 1 година. Казано с други думи,
3-4 пъти по-бавно работят институциите от нормалния режим. Не се дават зор чиновниците, никой не ги държи отговорен отгоре, така че това е основното условие да се случат каквито и неща да си говорим с вас. Там нататък, кой може да направи стабилно правителство? Стабилно правителство можем да направим само ние или около нас може да се случи. Няма как без нас да се случи. Единственият шанс да имаме по-голяма вероятност да се случи по-голямо правителство и ние да имаме по-голяма подкрепа. Това дали ще имаме 70 или 80 депутата има много голямо значение, не защото ще бъдем 10 депутата по-близко до 121, нали, то може да се изчисли колко процента, 20% по-близко до 121. Не толкова за това, защото когато първия победи по-категорично, той има много по-голяма прилепваща сила спрямо останалите и затова е важно ние да имаме по-голяма подкрепа, за да се върнем към стабилността. И третото ми послание, с което приключвам политическите послания, ние с колегите в листата не сме толкова добри в негативното говорене, има колеги, които са много добри, особено от други политически сили. Ние сме добри в това да вършим работа, да поемаме ангажименти, затова сме били избирани при избиране до сега, защото сме показвали, че вършим работа и затова и в брошурите ни има конкретни ангажименти. Затова и кметовите са символ на това градивно начало, така че ще продължим да бъдем такива, може да сме поумръзнали малко като стари деца, но ще продължим да бъдем символ на градивното начало. Системата на образованието е най-градивната система, с най-много положителна енергия. В най-голяма степен можем да водим положителен, градивен, смислен, професионален разговор за бъдещето. До голяма степен сме имали възможност да ви кажем какви ще ни бъдат политиките в сектора образование. Първо ще следваме един пакет от политики, които са задължителни, които трябва да ги продължим, за да получим резултатите от тях. Първо място да инвестираме в учители, да поддържаме учителските заплати поне 125% от средната, за да имаме добри учители и мотивирани учители. Ако постигнем съгласие за повече от 125%, ще бъде много добре. Същото не е проблема в съгласието, проблема е бюджетната възможност. За съжаление, последните години влошихме бюджетната ситуация и то много. 18 милиарда, 9%, те малко хора се представят бюджета през числа. Един директор знае, който управлява делегиран бюджет, но това е много голяма дупка. Не можем много години да живеем не с 9%, с 5% не можем. Гърците пробваха да живееха с 4% дефицит 20 години и след това им се върна двоен. До 2020 година нашата бюджетна политика беше да освобождаваме фискално пространство, такъв е термина, за разходи за развитие. Т.е. да има за инвестиции, да има за образование и господин Юлиан Петров най-добре знае, процента на разходи за образование от БВП се увеличаваше. И като се увеличава процента на разходи за образование, не можеш да реализираш всички добри неща, но всяка година правиш нещо ново, добавяш нови национални програми, увеличаваш заплати, инвестираме в инфраструктура. И резултатите бяха видими. Смея да твърдя, че имаше едни от най-големите инвестиции в инфраструктура. Това благодарение на доброто партньорство с кметове. Разбира се, там, където общините бяха добре организирани. Тогава Борисов каже, защо на Стара Загора най-много пари. Просто защото Стара Загора беше най-организираната община и първа беше направила търговите и първо тук се случваха инвестициите. Това като започна програмата за строеж и надстрояване на училища и детски градини. За това най-много средства давахме на Стара Загора, другите се позабавиха. Така че заедно с кметовите успяхме да подобрим материално-техническата база, поехме ангажимента за увеличение на възнагражденията. Изпълнихме го. Добрата новина е, че стъпи се на това, което ние формулирахме 125%, спазваше се, но за съжаление до миналата година. Имаме 15% за една година ръст на средната заплата, в същото време учителски заплати да нараснаха 8%. Нали? Това е елементарна задача по математика за 5-ти клас. Ако съотношението между А и Б е 125% или 5 към 4, и А се увеличи, и да, 6-ти клас, добре, и А се увеличи с
Б се увеличи с 15%, сколко трябва да се увеличи А? Трябва да се увеличи с 15% също, но според Асен Василев трябва да се увеличи с 8%. Според традиционната математика с 15%. Така че тази година имаме още 15%. Ако искаме да запазим 125%, трябва към 15% да добавим 7%. Условно и да имаме 22%. Но пак казвам, че бюджетната ситуация въобще не е добра. Надявам се, че ще успеем да минем без вдигане на данъци и осигуровки. Ние като дясна партия, ако трябва да избираме между въздържане от разходи, вдигане на данъци и осигуровки, винаги ще изберем първото, въздържане от разходи. Може би ситуацията е толкова лоша, че в един момент просто няма да мине и без вдигане на данъци и осигуровки. 2009 година, ще ви дам пример, имаше жестоко рязане на бюджетни разходи, само разходи за образование не бяха отрязани. Общо взето, ако погледнете през всички тези години, ГЕРБ винаги е показвал приоритетно бюджетно отношение към образованието, въпреки че разходите за образование не са на това ниво, което ни се иска, 5% от брутния вътрешен продукт, спрямо другите разходи, имайки предвид, че ние имаме ниско данъчно осигурително преразпределение, винаги сме показали приоритетно отношение към образование. Възстановихме много неща, целодневната организация, дейности по интереси, финансирането на извънучилищни педагогически учреждения, стартирахме много национални програми. Въпреки това обаче, разбира се, средствата не са достатъчни, те никога не са достатъчни. Дори и последните 3 години просто го твърди, че ние бяхме политическа сила, която в най-голяма степен защитаваше образованието. Актуализациите на бюджета по наши предложения бяха увеличавани средствата. Миналата година 3-те големи програми за 680 милиона, едната 200 милиона за общежития, но 240 милиона за строеж и пристрояване на училища и детски градини, още 240 милиона за физкултурни салони и спортни площадки. Ако стабилизираме ситуацията с бюджета, това, което сме поели като ангажимент, да направим още няколко инвестиционни програми, една за училищните дворове, една за кабинетите по не само площадките, но площадките трябва да продължи, трябва да се увеличат средствата за спортни игрища. Училищните дворове, дворовете на детските градини, физкултурни салони също да се увеличат средствата, в това число и физкултурни салони в детските градини, където няма по-малки, защото имаме и детски градини без физкултурни салони. Една за кабинетите и помещенията в детските градини, не само STEM центровете, имаме и кабинети по обществени и хуманитарни науки, по езици, които също трябва да се инвестира, защото ако погледнем вече училищата се оправиха до голяма степен отвътре, но трябва да се инвестира в кабинетите, трябва да се инвестира и в спортната инфраструктура и в дворовете, също и за детските градини. Така че ако това ще ни бъде на дневен ред като инвестиционни приоритети в сектора, трябва да продължим политиката да обхващаме, задържаме и интегрираме всяко едно дете. За първи път сме под средния процент на преждевременно отпаднали на Европейския съюз. Свалихме го от 14 на близо 9% на преждевременно отпадналите деца. Това все още е много. 9% са близо 4500 отпадащи на година от випуск. Все още е много. Знаем, че имаме един много труден контингент, но благодарение на механизма, който направихме 2017, на общите усилия, сега идва резултата, защото то не се мери за същата година, а се мери от възрастовата група 18-24 годишни. Тоест идва с средно 5 години закъснение този резултат. За съжаление, работата по механизма беше малко или повече охлабена и оставена преди всичко на учителите, но това е когато няма го това лидерство на институциите, политическото лидерство на институциите. Но нямаме право системата ни да бъде изключваща, нали, ние много си говорим сега, ако можем да ги наказваме децата с изключване, сигурно ще е по-дисциплиниращо, но от друга страна пък ще имаме отпаднали от обществото след това, непригодни за пазара на труда, имаме голям недостиг на хора, следващите 5-6 години той ще продължи, 40 000 души годишно се задълбочава недостига на хора. И затова 40 000 точно миналата година са влезли в България мигранти заради облегчения режим, трудова миграция, украинци.
защото хората, които се пенсионират, са много по-малко от учениците. Това, което провеждахме като политика за преструктуриране на приема, трябва да продължи. Увеличавахме техническите специалности, IT специалности, защото индустриите формират добавена стойност, индустриите задържат младите хора в страната, в регионите. Инженерни специалности във висшите училища, аграрни също така. Тракийския университет ни е едно от 6 най-важни висши училища. Той се утвърждава като едно от 6 най-важни висши училища в страната. Ще продължаваме максимално да го подкрепяме, както сме правили, по линия на материална база, хубавото, че стана изследователски университет. Благодарение на нас, тук връщайки се към тезата, че въпреки, че не бяхме в управлението или бяхме с единия крак в управлението, благодарение на наши предложения бяха увеличени възнагражденията във висшите училища. Така че ще продължим като парламентарна група, като политическа сила да сме най-ангажирани с сектора образование. Може да разчитате, че продължаваме да защитаваме вашите интереси. Разбира се, ние не сме перфектни, трябва да се признаваме грешките, ако искаме да вървим напред. В системата на образованието допуснахме доста грешки, като започнем от учебните програми. Не бяха направени добре, възпроизвеждат културата на заучаване, твърде амбициозни, припускат децата, нямат време за затвърждаване на знания, формиране на умения, възпроизвеждат културата на заучаване, която като че не можем да се оттърсим. Това води до неефективно учене, плитко учене, а не задълбочено. Трябва да ги променим, трябва да освободим време на учителите и учениците за формиране на умения, за задълбочено учене, но концептуално нови учебни програми трябва да направим. Всяка една реформа, разбира се, не се посреща добре. Учителите казват поредните нови учебни програми, но този път просто трябва да ги направим по по-различен начин и трябва да облегчат. Не беше необходимо толкова да сложни профили да направим, а ние ги направим много сложни. Свалихме материал от висшето образование, сега ни учат първи и втори курс в университета, които са учили профил. Кому беше нужно това? Съответно пък свалихме материал надолу, несъобразено с когнитивното, психическото развитие на децата. Реформата в оценяването също трябва да направим така, че да оценяваме повече умения, защото ако оценяваме заучаване, децата ще заучават, ако оценяваме умения, децата ще мислят повече. И другото, което не успяхме да променим, дори бих казал, че го засилихме, това е културата на формализъм, която се изразява в административната тежест, контрола на документа, контрола на съответствието. Няма значение как сте работили и колко с децата, има значение дали сте попълнили документа. Регионалното управление за това ви контролира. Ако искаш, директорите за това биват уволнявани, те знаят, че най-важното е да си попълнили документа, не какво са направили друго в училището. Това ще го направим в законова промяна, въобще трябва да забраним педагогическа работа да се оценява въз основа на документ. Значи, счетоводителя може да го оценяваме на документ, но не педагога, защото това води до лоши резултати и всичко се изражда в формализъм. Както беше казал Радой Радин, формално погледнат всичко нормално, нормално погледнат всичко формално. То долу-горе здравеопазването е такава ситуацията. Важно дали се попълни в информационната система. Това са двете най-важни реформи, които трябва да направим. Разбира се, има още много други неща, които трябва да се направят, трябва да се надградят в системата и които трябва да коригираме. И квалификациите, тези квалификационни кредити, които сме се говорили, атестацията и оценката за диференцираното заплащане трябва да ги обединим. Категорично този път проведахме и дискусия. Господин Юлиан Петров, благодаря му, че днес присъства, дошъл от София специално за нашата среща. Синдикатите са много важни партньори в системата. Най-добрите решения за системата сме ги вземали заедно. Той присъства и миналата седмица на дискусията, която проведахме и която акцента беше за възпитанието. Това, което също така можем да кажем, че е грешка, сме сбъркали, беше малко или повече концепцията, която се заложи в закона за предучилището и училището образование. Не за приобщаващо образование по принцип, а за
това как се доверяваме на учители. Примерно и за възпитанието въобще. Категорично сме решени с промяната в учебните програми и не само да засилим възпитателната функция. Това върви с утвърждаване на авторитета на учителя. В днешно време не можем да разчитаме на традиционните авторитети, но каквото можем трябва да направим с учебните програми, с промяна в закона. Примерно правилата за санкциите си говорихме. Санкциите трябва да се налагат лесно, а не да бъде като съдебен процес с 25 стъпки и с писане на документи. Въобще трябва да приемем концепцията, че отношенията между ученик и учител са малко или повече асиметрични като отношения между авторитети и дете, което трябва да бъде формирано като личност. Нали, те веднага не наскочиха и ни организации, че ще ли сме да ги възпитаваме в подчинение. Не говорим за възпитание в подчинение, говорим за възпитание в отговорност, уважение. Все неща, които формират съвременната личност, не е ретроградно, както някои се опитаха да го кажат. Така че това ще ни бъде също една от задачите, един от приоритетите, който ще искаме да реализираме. Още много неща мога да споменем, но ще спрем до тук, защото станаме многословни, да може вие да се включите.